Дами и господа, от Холандия, специално за Ракитово, за Алекс Иконата, Георги Гяуров, за фамилията Арокови. Нека всички знаят кои са те. Всеки да знае фамилията Арокови, с уважение се споменава сред хората добри. Алекс Иконата и Георги Гяуров, рамо до рамо, братя по кръв и в живота, винаги заедно. от Холандия далече, но мислите са там. В Ракитово ги чакат със страх Близки не обичат празни приказки и фалшиви лица. вярват само на хора с чест в сърцата. Фамилия Арокови, нека името се помни, където и да минат, остават достойни. От Холандия до Ракитово звучи Този поздрав за братята, нека се повтори. Арокови, фамилия със сила, уважение печелят, не го искат на сила. Всеки да знае и всеки да помни, Истинските хора остават достойни. много говорят, много се показват, но в труден момент малцина остават. Алекс и Георги през живота вървят с високо вдигната глава напред гледат. Не им трябват корони, нито чужда слава. За тях най-важно е семейството да остава. А който ги познава, знае много добре, Че Арохови държат на своето име. Арокови, нека името се помни, където и да минат, Остават достойни. от Холандия До Ракитово звучи този поздрав за братята. нека се повтори. Когато се приберат обратно у дома Събират приятели и цялата рода. и Ракитово ще го запалят, фамилията Арокови. За истинските хора този поздрав звучи, за тези, които пазят своите мечти. Алекс Иконата и Георги Гяуров, братя до край. Фамилия